Тръгваме и днес за една лека разходка. Съвсем наблизо. Но днес ще минем през Славейков. През парка, подлеза на Младост и после през Зорница. Влизаме в подлеза на Младост. Човек като мине само улицата, бе. Като тръгнем за белата за зала, не да белата вода. И сме не наредени. Това е терлик, тук така ма дразни. Така, влизаме подлеза на Зорница. Колелото е много тихо и така в подлези, когато хората вървят, не се чува нищо. В един момент се стряскат, като мина покрай тях, ако мина по-бързо, което гледам да не го правя, разбира се. Мисълта ми е, светлините много помагат. Пуснал съм това фарче тук да мига на някакъв блиц режим и определено се забелязва, особено в подлези. Засекахме с един приятел, Ванката от Славейков. С него ще бичим сега до Сарафово. Що не го докара до Несебър, бе? Ами, много се изморих. Аз тъй полека, ама море, биричка, Несебър, биричка, обратно, биричка. Не, аз ако цапна една бира и край. Благодаря. Аз за днеска плана ми беше после да мина да си купя една каска. Каската е много хубаво нещо, аз не мога ни шапка, ни каска, ни очила, ни нищо, всичко дразни на главата. А с очилата бяхте и на носа направо някакви зверски сърбежи, откачах. Много досадно. Ама свикнах. Ще взема аз една каска. Аз, защото сега като ходих до Равда, ми са такова. Фъркна ми шапката. Да. И аз се свалях, защото тя беше една черна шапка. Много ме напичаше, спарваше ми главата. Иначе пък като те свалиш, слънцето пиче. А пък каската хем ти пази сянка, хем има дупки. И те казват, че то направо ти охлажда главата, защото вътре вятърът и такова. Ама иначе филмчето много тъпо, всички викат, добре, ти ще отиш до там и няма снимаш нищо, хората да видят някакъв тъп магазин. И само пътя пак. Мен идеята е самия път да се види. Който иска да ходи да си гледа. Аз гледах един пич, той ходи да е мона, ама аз там се измина, ако тръгна. Пламен Петков ли? Забравя как се казва. Он е с бялото колело. Не съм много сигурен. Ма бургазлия или софиянеца? Бургазлия. Бургазлията е Павлин. На Павлин. Той участва на това. На утопията. Тия Утопия Форест, нали правят един триатлон? Ма то това е нечовешко, е. Те 6 човека тръгнаха сега тая година, не знам колко се върнаха. Те са километър и половина плувани, след което до половин километър аз ще умра. Там ме избугаха в плуването. След километър и половина плувани, 40 км из гората карани, колело. 40 км, обаче да отидеш и да караш само 40 км. А преди това си плувал. И след тия 40 км, 10 км бягани. И аз мислих да направя едно-две клипчета и докато нова да я продам, защото подозирах, че ще ме омръзне. Обаче то се заребяваше. Тя и звук хубав прави, виждаш да е толкова. Има някаква много хубава стабилизация. Аз мислих, че ще тресеш такова, пак тя не е.
Да. Аз първия ден, като се връщах от работа, забих на джамбо, чак обърнах. Защото табелата гледаш център. Надясно, обаче не виждаш, че първо има една стрелка София, след това стрелката. А те сложили голяма табела център само. И чак до джамбо повъртях. Браво. То пък иначе кой ще? Ама все пак сме в грешната посока. Обаче забелязвам колите, особено като видят, че се засилят, и повечето се съобразяват с колелата. Мисъл, не им се щират асмачката. Да. Спират. С нежелание спират, ама спират. Спират. Псувата е такъв, гледа лошо. Ама спира и иначе като го видиш, като му махнеш така и ти правите. Той ти тегли ти майници и таковата, иначе давай, спокойно, минай, ти си. Той е на предното клипче. Карам и аз като говоря на камерата, много ме е срам, като има хора. И мълча. И гледам един дядка и един дебелак върти тук едно електрическо колело и с една така никаква скорост, нито да го миниш, нито да го изчакаш. Напълнах се, аз подминавам го, говоря си, отивам на чешмата, е там предната. Спирам на чешмичката, гледам дядката идва при мен, той баща ми. Вика, къде ходиш? Аз иначе преди да вземам камерата, си карах се с слушалки, защото като има коли, като свирят и да не ги чувам. Тук наляво. Давай, то няма коли. Така. Отиваме в байк центъра да си купим каска. Така. Сега вече като съм с каска, мога по-смело да минавам по улиците между колите. Ами да, много е удобна тая. Медият викаш, няма какво да ги мисля като пари, защото и един път като падна и ще си избие парите. Гледай да ли падат. Въпросът е, че ми дава един кураж. Зайче, купиш ли, кажи То всъщност това са пони ли или малко конче? Май е конче. Кон. Дай да те снимам. Давай, да. Да не идем до долу. Къде да такова поглед да чукнем? Туди ме бежим, туди. Ей, то се по-готин. Защото е по-индиански, като това ще е опит. Аде, поїхали, Зай. Ти много хърба, бе. По травички будеш бігати? Давай. Давай, фотку. Здравей. Давай. Това си по-интелигентен поглед му. Той е, нали? Да. Той е малко по-сериозен, един такъв. Ма виж как са свикнали с хора. Той е интелигентен, защото виж го, то се мъжки. Той е друг, бе. Той даже он е по-мъжки. По-готово. По-мъжки е от това. Той ще спри. Да.
Особено пък като сме двама. Аз ще живе. Аз за първи път като отидох до Поморие и на връщане се минах, бърках там едни отбивки и се забих по шосето. Към Понието Сарафово ще карам по шосето. И кара се, правят ти път колите, не е толкова страшно, заобикалят колите. Обаче някой бус като мини и такова течение ти прави, аз първия път не очаквах, че чак така ще ма такова направо почна да ми хърка гумата предната зе да поднася. Минах през пристанището. Аз съм се пускал на лака. О, то там е от Каблешково. Да. То там е зверско. Аз там съм си чупил джанта на кола. Такъв страх беше, вика, сега пипна, той едно писаш ли от такова банкета екран. Такъв пипна ли стоячката, тук не може да ме съберат. Пък. Тук съм си мислил да го минам това, ама ще ме е срам. Аз съм се силил тук. Как го е? Никога не съм се качвал. Чакай, ще го мина. Викаш, няма да се прибия. Точно това си помислих, че са. То е само напред, нали? Иха! Да, бе, то голям кеф това. И тука. То е зоомагазин. Това на ъгъла, мъже и работи тука. Тука си запазваш час, по телефона може. А пък тя постригва и тука, това е зооцентър Мари. То сега е затворено. Много е добрата, много. И шел са тя иначе. Много е страх, обаче като дойде при нея пак цялата трепе или такова, обаче като е пипни, като я вържи и не мърда. Нашата е страх от всичко. Брезент. Отгоре го няма номера обаче. Нашия имаш отпреди и отзаде. Те всички бяха така. Разходката приключи.